тук свързал с играча на кучетата от Ланса, Пламен Витки. Знам, че доста трудно се говори след такава загуба. Водихте в началото на матча, но продължение, втория, какво е твоето обяснение за загубата? Може би по-скоро, защото сме по-млади, другия отбор е много по-опитен, много повече време играе в аматьорските лиги, които се случвали и така нататък. Така че мисля, че това е път, по който те първо има да вървим и така ще бъде за напред. Каква полука може да си извадите вие играчите от този матч? Каква полука? Каквато след всеки матч, каквато след всеки загуба, както след всяка загуба, си погледнем грешките, си погледнем къде сме сбъркали и най-вече преди всичко за важно забавлението, което беше на ниво, мисля, че днес. Доволни ли сте от това ваше представя за купата? Според мен сте доволни, все пак достигате до полуфиналите също такъв опитен отбор като Брикс. От една страна сме доволни, разбира се, защото все пак полуфинал си е достатъчно високо ниво стигнато, но от друга страна в момента все още така от загубата ни е малко по-трудно, но ще го преживеем. Нормално, ще продължим напред, това е. За бъдеще какво ще работите да изчистите някои грешки? Какво ще работим? Ще работим главно върху себе си, върху защитата и върху... Ние по принцип играем много хубаво, просто трябва да бъдем една идея по-спокойни на терена и една идея по-уверени, което идва съответно с опита. Така че колкото повече мачове играем, толкова ще изчистваме играта си от всякакви такива неща, иначе няма какво да кажем, мисля, че играем си стабилно, просто малко шанс, малко емоции, малко повече и така загубихме нещо на жалост. За следващия сезон на НАП ще участвате ли със същия състав или няколко нови попълнения? За момента ще има няколко нови попълнения, но е рано да говорим, така че нека да свърши първо този сезон, да се насладим хубаво на играта си на това събитие, което се случи през цялата година, така че ще видим за напред какво ще да. Добре. Добре.